В това видео ще покажа как да си инсталирате играта Train Simulator 2012 година. Така, първото, което трябва да направите е да влезете в търсачката на вашия браузър и да напишете Zamunda. Въвеждайки това, вие трябва да имате регистрация в този сайт, където въвеждате именно Zamunda. След това избирате секция банани и пишете Train Simulator. И там може да си изберете от 2009 година до 2012, като те са безплатни. Обаче преди да изтеглите година, в която ви си изберете, прегледайте вашия компютър дали играта ще върви добре, сравнете, всичко пише в описанието на Zamunda. След това, за да инсталирате, натиснете горния линк, който му А само да ви предупредя, че инсталирането на играта отнема от 1 час до 2 часа, на мен лично ми отне час и половина. Второто нещо, което иска да ви кажа, е много важно. След това ви излизат това, което виждате на екрана, два файла. Първото е сериен номер, той служи за активирането на играта. Той се добавя, когато вече играта е напълно инсталирана и влизате в менюто, след това ще го обясни в другата част. Така, следващото, което трябва да направите е да натиснете втория файл, който е вече пак ще инсталирате играта, но този път ще бъде половин 1 час. Това вече е главното инсталиране, както аз го наричам. Преди да направите това главно инсталиране, трябва да имате диск или така наречения виртуален диск. Това е диск, който лъже компютъра, че има диск в него, но всъщност няма нищо в този компютър. Най-честите са Diamond Toast, алкохол и така нататък.